Здравейте, днеска ден 4 от прогреса на засилката. Нас покази нещо. Ами ето какво е станало за сега. Това сделахме. Вече е почти готово. Това е скок. Не е толкова. Не е скок. Не е скок, това е засилка за скок. И така, сега ще довършим, трябва да закъпим гумата, защото се мести. Трябва да го издължиме също. Имаме нов човек с нас, снимай го. Той не върши никаква работа. Как се казва от кой играте на колко е години? Аре, казвайте на колко. Той се казва Антим от град София, възраст 11 мисля, че. Той е Кирчо от 7 етаж, бъзгозител. И това е, не върши никаква работа, освен да удря дърветата, както сега прави. Да, снимай го как удря дърветата. Значи нищо да направим. Определено. Снимай. И сега продължаваме с работата върху нищо. Значи... Върху нищо, да, точно. Защото можехме да направим скок! Ако на някой е собствено на западния парк и то човек чупи, тече дървета. Някой дойде да го пребие. Също! Айде, чао! Мерси. Мерси. Ама скочих този скок. Ебати ниското. Ебах ти доброто. Както казва. Няма си имена. Дай пак. Сега се правим лината пак. Да. Опа, гагна. Опа, не. Това е по-факт с животно наречено колело и крисо. Нацапаме, бат. Може да се възбуди и то. Тя го успокоим. Ама тук има малки деца. Зум. Ай, са 4 години. Не, чак. Сини очи. Виж какъв зум има камерата. Нас коя ти? Мои са зелени. Да гледате. Чакай. Пепи. Зелени, да. Няма гледате. Не гледайте, бе! Да, ти видят твоите очи какви са. Не казвай. Дали ще... Кафяви. Или тъмнозелени, или кафяви. Тъмнозелени. Имаш ли? Да. Кой ти казва? Ти? Да. Сега ще падна, бат. Имаш ли? Снимам. Бати реалистичното. Това от новия ни филм Парай бързо 3. Той ще отива, какво кажеш, че прави? Ще ходи до Ямайка. Ще ходи до Ямайка. Дрифт.
И най-вероятно ще се върне след 15 години. Бати. 360, забиване в дърво, по-скоро до коса. Коса ли съм отзад? А? Ами имаш пръчки. Ще видиш боса на клипа. Ами имаш пръчки закачени за тебе. Само той ще ти кажа. Токио Дрис там се разписа. О, верно бе. Не мога ме спрат.